Събраните там приковали знамето на приготвената дръжка и го забили в двора. Към 9:30 часа почнали да се обличат във въстайнически дрехи. Знаменосец, комендант и трабач избират Георги Измирлиев, а за войвода Иван Панов. Дръзналите този ден да възстанат броят 13 души, макар записаните и закълнати първоначално да броят над 200. След дълго напразно очакване към полунощ, празно очакване към полунощ, водачите решават да поведат въстаниците. В този момент съзаклятникът Павел Поп Петков, който се е бил ненапълно готов, поискал разрешение да минал покрай тях, да си вземел някои работи още. Войводата му разрешил, но му поръчал по-напред да мине покрай Вичо Гранчарови и оттам Вуйко Обу и да каже на събралите се да потеглят не към Бабенец, а към Лясковския манастир, а след това да се върне по-скоро и той. Малобройната чета на чело с Измирлиев и Панов тръгва в полунощ към Лясковския манастир. Решават да поемат най-краткия път, но още конете не били изкарани от двора на баба Пантелейца, когато насреща се появява грозния предател Павел Поп Петков, начело на турска войска души и пъши бузук. Тур! Четата, изненадана от идващата и насреща войска, се оттегля назад в дома на баба Пантелейца. Така домът на Киряки Бакалова се превръща в сцена, записала априлската епопея на 1876 година в Горна Оряховица. Как миняме? Истински гърмят. Иди напред, иди напред. Горнооряховският чулши се качил на довара и извикал: "Стойте, не мърдайте!" Всички се записали, само не и Георги Измирлиев. С един точен изстрел в ревера си той го ранява и чулши напада на улицата. Турците се изплашват и побягват. Завързва се престрелка. В този момент се проявява у някои партизанци колебание, защото се оказват неподготвени. Излиза, че само Георги Измирлиев може да стреля добре. Иван Панов убеждава другите, че борбата с открита сила е невъзможна и трябва скрито да се измъкнат от обсадената къща. Стрелбата спира.
Турците започват да блъскат залостената порта, за да я отворят и да влязат в двора. Въстаниците се разбягват през комшиите. През това време само Измирлиев и баба Пантелейца не проявяват малодушие. Измирлиев стреля точно и не позволява на турците да влязат в къщата. Той изгаря списъка с имената на въстаниците, натирва конете в съседния двор на Карастатеви и зарива оръжието и боеприпасите в турището и заедно с Иван Панов Семерджиев се укриват в дома на Доня Кирячката. Баба Пантелейца, която не умее да стреля, грабва една сабя и застава до вратата. Турците се мъчат отвън с сабите и ножовици да вдигнат резето и да откъртят вратата, а тя отвътре със своята сабя им избива оръжието и задържа положението до края. Все пак турците успяват да влязат в двора и тогава разбират, че ги задържа една жена, а от въстаниците няма и следа. Къщата е разграбена от башибозуците и черкезите, а безстрашната българка, вързана и откървавена, е откарана в Търновския затвор. Настъпилият провал в Горна Оряховица довежда до арестуването на около 200 души. Георги Измирлиев и Иван Панов Семерджиев са заловени и отведени в Търново. Когато минават при къщата на Елена Гранчарова, тя се показва на товара и извиква: "Тези хора ги пазете добре, защото руският консул ще ги търси." За града настъпва трудно време. Той е заплашен от оборъжаване и разграбване. Башибозук, черкези, въоръжени цигани и заптии на тълпи се трупат и люто се закамват да предадат на грабеж и пожар цялото селище. Дори успяват да оплячкосат някои къщи в махалата Свети Георги. От Тузлука пристига башибозук и черкези и чакат разположени в края на града. Разнася се вестта, че и Фазлъ Паша пристига от Шумен със своите пълчища. Храбрата Елена Гранчарова, председателка на женското дружество, организира членовете му. Изпраща да бият камбаните на църквата Света Богородица. Тръгва из улиците и започва да вика: "Изклани сме, който е християнин да става." Жените, облечени в черно, се събират на Сър пазар. Начело на колоната, която потегля към Търново, яхнали коне са Пауна Костадинова Язаджиева, майката на Елена, и самата Елена Гранчарова. Когато колоната от жени, деца и старци се показва в местността Каменец, един изплашен турчин се затичва към конака и съобщава, че идат московците. От начало на мост Пасенова махала ги посрещат 2 роти турска войска, а след това пристига целият мезлиш, пашата, кадията, мюфтията, владиката, архимандрит Стефан. Народът пада на колене с писък и ридания и молят да им бъде дадена войска да запази града.
Един чауш удря Елена в гърдите с приклада на пушката си. Тогава самата тя удря шамар на турчина. Архимандрит Стефан пребледнял пита: какво правиш? А Елена отговаря: мене бият и аз бия. След това се приближава до пашата, изтегля сабята му и извиква: ето ти сабя, изколи ни всички с нея, но не изпращай цигани и черкези да ни колят и грабят. Реув паша обещава, че ще им осигури спокойствието на града, но не изпълнява искането да пусне задържаните. След това им дава 2 роти войска и населението се връща обратно в Горна Оряховица. Башибозукът и черкезите са прогонени, а градът спасен. Но приказката не свършва до тук. След един месец, на 28 май, в центъра на града с въстанческата си униформа на бесилото ще увисне Георги Измирлиев Македончето, произнасяйки заветните думи: сладко е да се умре за свободата на Отечеството. Същия ден, но в Търново, ще бъде обесен и Иван Панов Семерджиев. Знамето на първи Търновски революционен окръг ще престои почти 1 година в Търновския конак. На 27 юни 1877 година то ще бъде осветено и връчено на генерал Гурко на 4-та опълченска дружина. То ще се вее в боевете при Шипка и Шейново и по целия път на българското опълчение. През годините ще бъде вадено многократно по различни тържествени поводи, като най-затрогващ ще бъде маршът му през 1926 година във връзка с 50 годишнината от Априлската епопея, под звуците на църковните камбани и в ръцете на останалия жив знаменосец Стефан Филев. Сидер Гранчаров участва в подготовката на Ботевата чета, но по неизвестни причини не се включва в нея, въпреки че е записан в списъка на четниците. По време на сръбско-черногорско-турската война от 1876 година ще ръководи чета, която след започването на военните действия ще се отправи към вътрешността на страната с цел да се вдигне масово народно въстание. Тя и ще бъде единствената чета, която навлиза дълбоко във вътрешността на страната и достига до поречието на Искър, където е разбита от турските потери, а войводата й убит на 29 юли 1876 година. Баба Пантелейца ще бъде осъдена от турския съд в Търново за укривателство и даване съдействие на въстаниците на 5 години затвор. В Търновския затвор тя ще прекара няколко месеца, след което по застъпничество на Международна анкетна комисия ще бъде освободена. Ще дочака жадуваната свобода. Семейство Гранчарови посрещат освобождението разорени, но Елена Гранчарова ще заведе синовете си в Русия да завършат образованието си. Петър, Григор и Димитър стават офицери. През 1918, вече много възрастна, оглавява женски бунт срещу глада. Баба Елена умира 81 годишна на 24 февруари 1923 година и е погребана с почести.
Уважаеми жители и гости на Горна Оряховица, с нашия разказ и жива картина, ние, членовете на Национално дружество Традиция клон Велико Търново и Национално движение Работилница Седянка, се постарахме да ви припомним историята на онези страшни и героични дни, да почистим праха от забравените наши герои и сведем глави пред техния подвиг. Благодарим ви, че бяхте съпричастни.